Представете си място, където тишината се слива с морския бриз. Където всяка сутрин се будите с гледка, която спира дъха. Добре дошли в сърцето на Полихроно, Гърция, дом, в който луксът среща спокойствието. 5 просторни спални и басейн, потънал в светлина. Усещане за свобода, което не може да се сравни с нищо друго. Тук мечтите придобиват форма. Почувствай хармонията във всеки детайл. Просто ела и се наслади.